Мгм. Да, това ме прехвърля към другия въпрос. Как евентуално, какво трябва да очакваме от социалните служители, когато има данни за родителско отчуждение? Има специално разписана методическо указание Мгм. за работа в случай на деца в риск от родителско отчуждение. Да, Всичко си е описано, само че те не ги знаят. И аз карам клиенти, пращам на мои клиенти методиката, им казвам: ето хора, вижте. Защото човек, който не е подготвен, няма да знае и той самия как да си бъде полезен. абсолютно. Ще реагира емоционално, нали, зависи от степента на отчуждаване, зависи от емоционално състояние, зависи от възрастта на детето. То детето в повече случаи не е виновно. То е функция на поведението на емоционално по-силния родител, Да, от когото вероятно е зависимо. има инстинкт за самосъхранение, точно така. Разбира се се. опитва Или да... ако е тинейджър, там където му е по-свободно да прави каквото си иска, но това не винаги е в интерес на детето. Мгм. Затова си има, пак казвам, всяко дете е отделен случай и всичко е строго индивидуално. Но принципите, заложени в тези методики, начин на събиране, анализ и оценка на информацията са еднакви за всички. Добре. Нямаш ли добра диагностика, нямаш добро лечение или добър съвет. Добре. Малко по-практически погледнато, честа ситуация, отива един родител да си види детето след раздялата, има режим на лични контакти определен и появява се другия родител с детето и казва: но той детето не иска да дойде с теб. Добре, обаче това дете е на 5 години, 6-7, не може да формира самостоятелно мнение, как така не иска да има двама родители. Това очевидно, тази идея е влязла по външен път и тогава чисто практически... Нека да не мислим едностранно. Значи хипотезите може да са много. Може, да. Може да е дете на 5 години, почти винаги е зависимо от емоционално по-силния родител, който се грижи за него. Това показва опита ми от експертизи. Така, обаче може и родителя, който иска да го вземе, той да е направил нещо, това дете да не иска да прави. Да. Разбираш, сега как разсъждаваме? Налице е нарушение на режима на лични отношения. Законът какво казва? За което не трябва да се злоупотребява. Законът казва: дете в риск. Сега ще ви го обясна. Дете в риск е... само това е заключителните разпоредби на закона. И то много е простичко, няма нищо сложно в това, което коментираме. Просто някой трябва да осмисли как да приложи закона. И това е написано в първите текстове на самия закон. Дете в риск е, чието родители са починали, неизвестни, лишени от родителски права, или чието родителски права са ограничени по силата на някакъв акт. Или детето е останало без тяхната грижа. Когато едно дете е лишено от контакт с други родители, то е останало ли без грижата на другия родител? Логично е. Или е жертва на злоупотреба. Когато го настройваш, ти злоупотребяваш ли с това дете? Да. Очевидно е. Или го манипулираш. Насилие, ако говорим за психическо или физическо насилие. Ти сега, ако отидеш там, аз много ще плача за тебе. Стандартен подход. Да. Нали, това е форма на емоционално насилие, ти го караш да се чувства един вид виновно за това, че родителят ще страда. Типично поведение на отчуждаващ родител. Експлоатация или всяко друго нехуманно или унизително отношение на наказание в или извън семейство, за което съществува опасност от увреждане на неговото физическо, психическо, нравствено, интелектуално и социално развитие. И когато едно дете е лишено от ролята на единия родител, за него съществува ли опасност от увреждане на неговото психическо, нравствено, интелектуално и социално развитие? Разбира се. Разбира се, колко е просто. И когато ти подадеш сигнал на социалната и кажеш: тази седмица отидах, тя каза или той каза, детето не иска да идва, аз ви уведомявам, защото има основание за предприемане на действие. И пак се връщаме. Независимо каква е волята и с каква цел уведомява лицето, те са длъжни да проверят. И извършват проверка. И трябва да видят детето в присъствието на единия, в присъствието на другия родител, да съберат информация от разширените семейства, така, за да установят защо това дете не ще да ходи пред този родител. Дали самият родител, който търси изпълнение, е рисков. Да, дали той не знае какво прави с поведението си. Може би просто човека да е по-емоционален и от напрежение детето да се стресира. И това го има. Това е най-елементарният пример. Може да е отчуждено. Ако ти не знаеш каква е причината, как ще помогнеш?
Много е проста логика. И това е задължение вменено на социален работник съгласно длъжностната му характеристика. Член 21 от Закона за закрила на детето казва много просто. При постъпване на сигнал правомощия на ДСП, в чието структури влиза отдел за закрила на детето, са да определя и провежда конкретни мерки по закрилата на децата и да контролира изпълнението им. Мярка за закрила е и мярка за социална услуга при доставчик на социална услуга. И те трябва да я контролират. Само че те това не го правят. Тоест те могат да ти кажат, добре, има данни за проблем наистина, ние изследвахме, има данни за проблем, сега вървете в кой доставчик на социална услуга. Не е баш така. Okay. Ние установихме проблема. Ако вие, нали, пак казвам, първо ги насочваш хората самите, социални работници трябва да ги ангажират в дейността по закрила. Те са родители. Докато не са лишени от правата си, те са родители, те трябва да участват. Иначе ти накърняваш правата и техните и на детето. Тоест ти първо трябва да им обясниш какъв е риск. Да видиш тези хора чувствителни ли са по темата. Могат ли да се справят? А ако не могат, ги пращаш на социална услуга. Имат нужда от психологическа подкрепа, имат нужда от фамилна терапия, или имат нужда от предаване на детето, защото отношенията им са много усложнени, или имат нужда да ги сложиш на една маса, за да им покажеш да изгладят някакви противоречия. Просто не можеш да работиш без родителите. При положение, че те не са ограничени в правата или те самите пряко не застрашават интереса на детето. Разбираш ли, не може да се каже конкретен пример. Да се отсече, това няма да се прави. Законът е казал ясно следното. Извършва проверки по жалби и сигнали. Това е същия член 28 точка. За нарушаване правата на децата и дава задължителни предписания за отстраняването им. По условия и ред определени в правилника за прилагане. Всичко, което един социален работник трябва да направи, трябва да е съобразено с административно-производствените правила, казано на юридическия език, или да спазва правилата. Следващата точка е дава съвети и консултации по отглеждането и възпитанието на децата. Предоставя информация за предлаганите услуги и оказва съдействие и помощ на семейството. Всичко си е написано. Много ясно и просто и логично. Така трябва да бъде. И законът трябва да се прилага в интерес на детето, а не да пращаш родители на социална услуга, която няма никаква полза от тях, без да си направи адекватна оценка на ситуацията. Ти работиш, имаш данни за родителско отчуждение, но ти пращаш детето с отчуждаващия родител да ходи пред психолог. Ами не, тъпо е. Ще пратиш детето с родителя, от когото е отчуждено, да възстанови контакт. Виж колко е просто.